трябва ни помощ. Засичаме увеличена активност на водни същества на 25-0 метра в падината. Това е стара екосистема, необезпокоявана от хора. Всичко в нея се стреми да достигне повърхността. Това беше лоша идея. Съвсем маничко, наистина. Джонас, имаме компания? Това е най-голямата мек, която видях. Невиждана голяма мек. Всички стигнаха до гарата! Можете да стигнете! Полети! Ремастерирани дискове и кой знае какво друго са излезли от пробива. Надявам се да е по-добре от последното! Какво стана миналия път? Вие наистина не бихте желали да разберете това. Никога не сте виждали това преди. Те го издирват обратно. Можем да релаксираме тук. Мек е пример. Джонас винаги се е боял. И аз също. Господи ми е! Тук снима на коляно ми е! Mm-hmm.